Здравейте хора, съжалявам, че правя клипове на Майнкрафт без да ги продължа, но това ще бъде различно. Сега ще направя поредица. Добре, нека създадем сервер и да започваме. Ние сме в гора и започваме да сечем дърва. Добре. Сега. Искам да съобщя нещо много важно. Следващият клип може да е в същия сервер, но тройно оцеляване. Дори може би четворно, не съм се разбрал още с останалите приятели, които ще влязат в сервера. И още една важна новина. Може дори следващия клип да е от компютър, на която игра вие изберете под коментарите. Сега нека се фокусираме върху играта. Само един момент. Добре, мисля, че това дърво вече ще ни е достатъчно. Сега си направим дъски. Крафтинг тейбъл и меч. Кирка. Брат. Нека да тръгнем на лов. Добре, тук някъде видях, ето я, кравата. Не виждам други животни. За жалост. Добре, там виждам савана. И прасе. И кокошка. Хорошо. Сега да убием и кокошката. И... Добре. Мисля вече да започваме с правенето на къща. И тази вечер мисля да отидем да се бием с чудовища. Чухте? Нека си направим една каменна кирка, защото вече ме изнервя тази. Дървената. Добре. Сега оцеляването ни върви гладко. И още нещо. Искам да се извиня, че микрофонът ми зацикля в другите клипове. Може и в този дори. Не знам защо в момента снимам. Но ще видим като го снимам. Добре, толкова място, колкото за първата нощ ще ни е достатъчно. Няма да засъдявам много. Но, хайде още малко да разширим. Добре, това е достатъчно. Сложим крафтинг тейбъл. Печка. И да отидем за малко дърво, защото нямаме никакви въглени. Това е достатъчно. Си направим въглени. Готово. Въглени. Достатъчно.
неща. Съндък. Къщата е обзаведена. Трябваше ни само легло, но не видяхме никакви овце. Затова като излизам вечерта да им. Преживите се защо изгори, защото си направя същите неща на каменни. И градът не се държа сега. Може да няма. Не, има една парче. Добре, сега след като месото ни е опечено, ужас. Добре, това е вече всичката храна, която имаме, която ще спечем. Сега ще чакаме да стане вечер и да отидем за чудовището. Добре, но трябва да правим нещо вечерта. Мина. Този клип ще бъде около 15 минути по-дълъг от другите. Провал. Нямаме факели. Като винаги. Готово. Иначе къщата ме кефи за сега. Добре. Тогава да покупаем малко. Не можем прекалено много. Сега съм чаркова. Готово. Добре, 16 точка. Така. Сега бих покупал, докато намерим истински въглен камен. Да. Късметът ни се отваря. И добре, някой друг път ще си го докупаем. Сега можем да се потрудим малко и за желязо. Тази кирка пък кога се изхвърли. Добре, се едно ще се направим нова. Аква. Не знам колко въглени, 8 ще стигна. Не знам колко за този чукъл. Добре, мисля, че това не стига. Сега да разгледаме дали има някакви чудовища или пък... Не, все още е ден. Добре. Добре, мисля, че не е нужно да казвам, че паузирах клипа докато стане нощ. Защото буквално нямаше какво да правим. Сега на лов за чудовища. Чудовища. Открихме едно зомби. И трябва бързо да хапнем. Леле. Да дойде само при нас.
Представете си колко сме близо тях. Чудовищ. Не виждам други. Ето. Един малък зомби. И то малък. Дори мисля, че не е опасен. Не бе. Опасен си, човек. Много съм зле в боя с чудовищата. Да подчертая. Щях да умра от малко. Зомби 7. Нека пък видим. Да потърсим. Даре. Добре. Мисля да приключа клипа. Леле. Поднесай да пак. Поднесай. Ляга ми умирам. Ляга ми. Къде влизам? Много е тъпо. Ама какво са прави, нали? Той човек. Махни се от къщата ми. Зло зомби. Добре, явно няма да удържим повреждания. Майко! Няма да удържим до повреждения. И просто не знам. Просто останахме да страна. Добре. Ще да убием този крипър. И да паузирам докато стане ден, защото няма да издържим. За малко да ни убием мини зомби 7, че не съм добър убит. Няма да издържим. Чао! И на залез слънце. И на залез слънце. Здравейте. Добре, надявам се клипът да ви е харесал. Овца. Има ли други с теб, злостар? Какво? Не, няма така да свърши клипа. Ще намеря още овце. Не, няма шанс. Добре, надявам съм клипът да ви е харесал. Ако е така, харесайте го. Ако не сте се абонирали, абонирайте се. И не мога да ви кажа нищо друго, освен до следващият път.